Какво става, машинки? Как сме? Добре дошли в новото видео на канала. Днес с Миша ще тренираме, поне аз де, за нея не знам, долна част. Видите ли има долна част? Да, но преди това... Да, Миша има 3 дни за крака, между другото, но тя е с друг приоритет. Глутеус. 3 дни, 2 дни за глупец по-скоро, 1 за цялостна долна част. Да. Аз не съм. Даже аз съм деприоритизирал краката веднъж седмично. Сега с Миша отиваме да направим брънч. Какво е това? Може да се питат някой от вас. Значи брънч е нещо средно между закуска и ланч. И реших... Обяд. Да, закуска и обяд, да, точно така. И е нещо типично за великобританци. Но ние с Миша ще го направим, понеже имаме повод. И Миша има рожден ден. На колко ставаш, Мацо? Добре, не ма казвам, че става на 27. На 27 става. Да. Това от Лео Ди Каприо. Да. На 20... Да и за теб. Аха, добре. Поради този повод с Мишо отиваме да направим брънч. Аз никога не съм ял брънч. Ти ява ли си? Да. Да. Нищо особено не е. Мисля, че има така английска закуска, English breakfast и някакви такива глупости. Но не е нищо бодибилдърско като цяло. Поради тази причина аз изпих една доза протеин, за да съм сигурен, че поне протеина съм си набавил. Да. Сега ще видя какво ще хапна. Ще гледам да е към не повече от 600-700 калории. Също така, днешното видео ще ви покажа моята физика в момента, сутрин на гладно, тъй като си направих прогрес снимки, защото все пак и започнах съм трипод. Основния период. Не, аз ги имам снимките от миналия път. Не, не, в залата. Не, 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 споко. Ще измислиме нещо. Ай, искам да знам какво е това. Екс Бенедикт. Екс Бенедикт. Поширени яйца с бекон. Какво? Поширени яйца с бекон. И соса забравих какво беше. Добре. Имаме за десерт палачинки. И аз си взех, какво е това? Тост. В принцип исках да си взема яйца. Но, тъй като имам алергия от яйцата и по-скоро от жълтъка, не мога да си взема яйца. И затова ще закусвам тост с шунка и кашкавал. Не, готино е по принцип. Ма не съм ял такова нещо от много давна. Сигурно... Не, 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 тост с шунка и кашкавал не съм ял от 5-6 години насам. Най-вероятно. Сега ще видя колко си вкусни палачинките. Аз си обичам български да си палачинки. Дето баба си ги правеше леки през едно време. Чакай, я. Какво е това? Нещо, което бих ще опитам. Това е следващото нещо, което аз ще опитам. Рибешка глава. Сурис. Рибешка глава, сурис. Затвори си очите. Още един годеш ли пръстели? Не. Я да видим сега дали си хареса. Това е някакъв супер. Ами какво? Това е жасмин. Жасмин. Знаеш ли защо е жасмин? Защото е на... На Аладин принцесата. Носеше си я гривната. Между другото, машинки е на тази гривничка. Всеки път гледам да ѝ подаря, когато имаме повод някакъв нещо. Искам да покажем... Да, да, да покажем просто какви са сега... Значи дай от първото. Беше първото за котен, първото ми котенце е Рейван. Да, за Рейван. Чакай, стой. А, така, лапичката. След това имаме пътуване, това ми го подари, като ходихме в Истанбул. В Турция. Следващото е една гиричка. Да. После, това пътува, това беше май преди да ходим в Тайланд. Нещо такова ми. Не, октопода от Тайланд. А, октопода от това откъде беше? А, не, това беше с, мисля, че компас, т.е. сърце и компас, т.е. каква беше? Ти беше казал нещо с опитам да. Сърце и компас. Да, опитам се да... Ай, това удоси го пише. За 14 февруари беше това. Не мога да почета, поздравя. Да биме, дали си. Та мисъл е, ама забравих какво беше. Да не губиш пътя към сърцето си, общо взето. Да, follow your heart. Follow your heart, да. И... Сега имаме жасмин, защото ви ги е един. Ви падна жасмин. Че? Ето различам. Ето е много готина. Ай, не си сладък. И аз то обичам.
не съм особено впечатлен от палачинките. Машинки хубави са, но не са като нашите си палачинки. Тия, които си правят нашите родители, ние си правим в България, нашите баби и дядовци и така нататък. Сега, продължаваме с видеото. Ще ви покажа тук как изглеждам в момента. Ще ви покажа откъде започвам основния период. Нарочно видео пускам, защото не съм фен на снимките само, тъй като снимки могат да се манипулират, а видеа на този етап все още не могат. Така че с това видео искам да ви покажа, че наистина изглеждам така. Харесвам си физиката на 86 кг и 500 грама сутрин на гладно. Само тогава и единствено тогава се измервам, за да може да е максимално обективно самото следене на килограмите седмица за седмица. Че иначе ако се меря вечер, може и да съм 90 кг, зависи как съм се наял. Така, добре е кондицията. Може и да съм малко по-добре, но ходихме до Дубай, нали, там диетата не ми беше, нали, на 100%, преди това се разболях много лошо, ако си спомняте. Така че външни фактори, неща над които нямам контрол. Затова не съжалявам и наистина, пак казвам, харесвам позицията, от която започвам в момента. Каква ми е целта за напред? Сега най-вероятно ще завъртя 3 мезоцикъла. Само живи и здрави, всичко ден наред. Така ми е идеята. 3 мезоцикъла от по 5 седмици, 4 тренироващи и една разтоварваща. За тези неща ще говорим повече в видеата за напред. Нали, как съм програмирал и защо така съм програмирал, но и този основен период като цяло, идеята ми е да подобря раменете си, ръцете си. Искам още малко повече плътност да направя в горната област на гърба, т.е. mid-back, нали, средния трапец, горен трапец, ромбоиди, задно рамо, ако мога. И разбира се, ако направя още по 3D гърдите, т.е. малко повече клавикулата да подобра, винаги е добре дошло това. Между другото, виждате, че не знам дали сте видяли, но аз ще ви кажа, подобрил съм си краката, защото когато бях в дефицит, знаете, поради факта, че не се състезавам в бодибилдинг категория, поради факта, че трябваше този път за 8 седмици да се подготвя, това е нещо стресиращо за мен, реших да не тренирам до такъв, с такова усилие задните бедра. По-конкретно спрях да правя тяга, съответно падна ми обема на краката и краката ми се свиха. И по-конкретно готело сайде, не краката. Готело задни бедра ми се свиха, но сега всичко пак е on point, всичко си е там където беше в основния период. Интересно е за силата, че както видяхте миналия път започвам от доста добър старт този път. Това е обнадеждаващо, разбира се, защото колкото по-близко започна основен период до резултатите, които бях постигнал в пика на миналия основен период, толкова по-добре за мен, защото означава, че от тук насетне ще имам само силов прогрес. Отивам да правя крака днес. Ще направя крака, ще видим там какво ще споделя с вас като съвет. В общи линии започваме ударно, а между другото направих си изследванията, всичко е добре. Единствено, лошия холестерол е близо до горната граница, което ще го наблюдавам със сигурност. След 6 седмици пак спусна изследвания, тъй като най-вероятно вече ще е извън норма. Добрия холестерол се възстановява 0,7, мисля, че беше, или 0,67, нещо от сорта. Не е висок, не е 1+, но той много рядко ми е бил 1+. До 0,9, ако го докарам, до 0,95, супер за мене. Другото нещо, един от ензимите, чернодробните ми беше завишен, мисля, че беше АЛАТ, но АЛАТа като цяло, ензимите като цяло са доста чувствителни маркери и се завишават дори след тежки тренировки. А имайки предвид тренировките, които правих предната седмица, празниците, храната там, не се очудвам, че е леко завишен. Та, всичко друго иначе е on point. Предполагам, тук някъде ще си ги видяли изследванията, аз ще кажа на моят човек да ги сложи. Така, отивам да тренирам крака и ще се видим в залата. Така, казах, че ще измисля нещо с статива, ама май Миша пак влиза в употреба. Трябва да си губя нов статив, със сигурност. Просто не съм си избрал още, защото той, който го имаме вкъщи, е много голям. Супер е, когато си имам вкъщи,
но тук го нося, го разнасям с мене, е тежка работа. Машинки започвам долна част с странично рамо. Защо? Защото сега мезоцикълът ми е фокусиран върху изграждане на раменете и имам честота на трениране на странично рамо 3 пъти. Тоест първи, трети и четвърти ден се падне. Фактически, при пуш имам странично рамо. При lower body започвам с странично рамо и при тренировката за ръце започвам с странично рамо, които са направени през ден. Започвам с разтваряне за странично рамо с дерак обхватка. Много харесвам това упражнение, отново ми позволява да си тренирам рамото в пълен обхват на движение. Това ми е мейнсета. Правя 4 серии тук. 15-20, 12-15, 8-12 и тази ще е 5-8. Сега си пускам на Joko Middle Child и започвам. Трябва да направя 8. Добре като тежест, мога с повече да правя, но това сега си го записвам. Следващия път ще съм направил тук с 8 RPE горе-долу и следващия път спокойно ще увеличавам. Между другото, в момента гледаме Bloods & Guts, завърти горе, на Дориан, дано се вижда. И, нали, за тези от вас, които не знаят, и Дориан я правил странично рамо на кабел, така че, ето, Дориан потвърждава автентичността на това упражнение и че работи. Ай, това ще ми е трето упражнение за днес. Започнах с сгъване на задно бедро, после разгъване за квадрицепс. Обичам така да правя винаги преди големия лифт, защото хубаво съм загрял коленете си. Много добре се усещам сухожилията, по-точно около коленете загрети. И с този pre-exhaust set, който се нарича, имам много по-добра връзка с самия квадрицепс, като правя, дори като правя машина, като правя, нали, упражнение, което е от модел на движение клек, фактически с тазобедрена флексия и коленна флексия. Сега, тук миналия път направих с 5,20 и 2,5 от страна. Сега ще направя с 5,20 и една петица от страна. Фактически я 20-20-20 и 25. Трябва да направим 6 повторения. Между другото, е това исках да ви кажа. Вижте сега. Една машина, като тая, един тази, по принцип не е много като инвестиция, ако се замислим. И не разбирам защо в България, в залите като където ходя, примерно, е сега в Кюстендил залата, нямаме как. И малко ме хваща яко, честно ви кажа. Защото, виждате само, тая машина е сигурно на 30, може би 40 години, ако не е повече. От 70-те мисля, че Миша. Как мислиш ти? Май да. И все още върши работа. И е супер. Не е солидно изградена. Имаш няколко заварени желези под ъгъл 45 градуса, айде. И така, нали, това е съобразено като геометрия на самата машина. Но като цяло това, което искам да кажа, се ядосвам, както отида в зала да няма хак, на същото време виждате един хак като това, колко добра работа би свършил. Сега, да видим само на коя песен. Трябва да е нещо тежко. Така като гледам, може би, че на Рамштайн, айде. Айде на Духаста, нещо по-познато за вас. Спирам да говоря, за да мога да се съсредоточа. Oh.
Yes. Yes. Добре. Значи с този темп, ако прогресирам, до 3-4 седмици, може би съм пак на 6 диска за 6 повторения, което ми беше макса преди в основния период. О, супер. She has a birthday today. Yeah. She's getting older. Bro, listen. We get older, but as we age, we become better and more beautiful. Back offset. Направих там, сега ще направя тук back offset. Това ми е втора. Правя 2 по 10 за сега. Като следващата или последващата, зависи това как се възстановявам, може да вдигна обема, като ще добавя просто още една серия. Ще добавя тук на пендулум. How's it going, bro? You right? На пендулума, защото много хубава коленна флексия мога да направя тук и да разгъна максимално квадрицепса. Пък и сега ще видите, самия foot position, позицията на краката ми е с по-събрани крака, за да мога да ударя повече латералната глава. Това ми е целта. Между другото имам въпрос към вас. Предпочитате ли бинтове или knee sleeves, тези, които са на SBD? Интересно ми е да чуя мнението ви в коментарите долу. Защото се чудих дали я не си взема. Взех тук на Васката, моят приятел. Той използва, ама нека си аз съм си свикнал с бинтове. Знам ли? Малко си падам ретро. Айде, фокус. Оу. Супер! Имам още сила. Това беше далеч от отказ, но това е добре, защото означава, че следващия път ще вдигна товара, а по-следващия ще добавя още една серия. След пендулума правя лег прес, но правя сиси вариация, знаете, може би знаете, но в случай, че не знаете, сега ще ви обясня. Вдигам седалката максимално вертикално, за да имам повече, по-добра флексия в лезените и да имам съответно повече квадрикулитмент, да използвам квадрицепса. Така, поставям си краката максимално надолу, колкото ми позволява мобилността на лезените. Но тук дори сега ще видите като изпълнявам, че с идеята да спусна повече самата платформа към себе си, дори повдигам петите от платформата. Което е окей. Тук аз използвам много лек товар, не е супер пагубно за моите колене. Нали, опитвам се да не ги повдигам, но просто нямам тази мобилност. И нали, позицията на краката ми е супер надолу. Сега, защо го правя така? За да може коляното ми да мине максимално напред пред стъпалата, пред пръстите на краката, т.е. при което да разгъна максимално квадрицепс. Това ми е правя 2 по 15 тук, като пак казвам, използвам лек товар. Целта ми е да натрупам повече метаболити, не да стимулирам mechanical tension, нали, механично напрежение. Това го направих вече на пенделума, на хак склата. Нали, сега вече работя за пъмп и да стимулирам просто друг механизъм за хипертрофия. Главният механизъм е mechanical tension, но все пак искам да ударя хипертрофията по различен ъгъл. Бати, забавното се получи. Сега ще видите какво правя в общи линии. Между другото, съветвам ви да го опитате машинки, но с по-леко. Опитайте се да го правите това упражнение, защото ще ви подобри мобилността до някаква степен и със сигурност ще усетите коленец и една идея по-здрави. Не мога да ви го опиша, не мога да кажа, че тренирам меките тъкани, нали, по този начин, но просто се усещам много по-безопасна позиция, като правя клек, като правя хак склад, като правя пендулум в момента. Чувствам се много по-здрав тук, откакто го правя. Айде, нали, починах си малко повече. А, да ви кажа песента, много е хубава. Bleed на Days of Jupiter. Yeah.
тук мисля в последствие да добавя и стречинг, просто изометрично натоварване и това ще доведе до още повече muscle damage след сета. Но това в последствие като напредна с обема. Това ще е последното упражнение, което снимам, че не искам да ангажирам повече миша. След това имам hip hinge за задното бедро, адуктори и дома. След тренировъчното хранене, това са нудли с пилешко и зеленчуци. Имам 400 грама нудли, 250 пиле, 250 зеленчуци. По принцип, отскоро съм фен на нудлите, защото миша ме запозна с тях. Не съм ги хапвал преди това, но наистина са много готини и даже са яйчни, доколкото знам. Това ще хапна, че си мисля малко. Така, ще завърша видеото тук, като искам да споделя нещо с вас, нещо над което си разсъждавах, си мислех. И може и да ви бъде полезно да чуете моята гледна точка по въпроса. Между другото, така съм се облекал, защото 95% от времето сега в Лондон, като е по-студено, прекарвам вкъщи с точно този халат. Наистина. Пари за дрехи не ми трябва въобще, ако трябва да съм честен. Имам 5-6 буски от Primark, които са 5 пъти XL, струват по 3-4 паунда. Слагам ги, отгоре слагам халата и по цял ден така се разнася. Много удобно. Сега, това за което исках да поговорим е първото впечатление, т.е. как изглеждате реално на външен вид. Защо е важно човек да изглежда добре, за да създаде такова първо впечатление и то добро първо впечатление? Факт е това, което казват хората, че нали, книгата не трябва да съди по корицата, нали. Също другото нещо, което е много важно да споменем тук е, че нали, има така поговорка, по вида те посрещат, по акъла те изпращат, и двете според мен са важни, и двете са верни и са приложими, но наистина на този етап, живота, който живеем, света, който живеем, според мен е много важно да изглеждаш добре, за да може хората да те възприемат и да ти дадеш шанс да покажеш себе си. Сега, като човек, който идва от малко градче в България, знам много, много добре какво означава да съдиш хората по това как изглеждат. Нали, тук съм видял всякакви хора. Черни, бели, червени, не, червени съм виждал, обратни, необратни, абсолютно всякакви. В началото ми правиха впечатление, но на този етап не ми правят впечатление. И това е хубаво нещо, което успях да науча да овладея. Нали. Нещо, което, за което Лондон ми помогне и ми отвори очите. Защото в началото бях съдник. Но, определено, ако изглеждаш добре, много по-лесно те възприемат хората и много по-лесно ще ти дадат шанс да докажеш себе си, т.е. да покажеш какво имаш тук. Защо ви го казвам това? Защото в момента, примерно, средата, която съм създал в залата е само от сериозни момчета. В смисъл, комуникирам само с хора, които тренират и то тренират здраво и са горе-долу с моя майндсет. И това е така, защото когато аз влязах в залата, аз показах точно това. Не съм супер едър, не съм супер голям, но изглеждах добре, тренирам усърдно, примерно 5 пъти в седмицата ходя по едно и също време. Тоест, моите навици, моята рутина създадоха това впечатление в по-сериозните момчета, че явно ние имаме нещо общо. И това сближи нали, наши отношения и ми помогна да си комуникирам с тях. И защо ви го казвам цялото това нещо? Защото ако си обърнете внимание на външния вид, вие може да преоткриете себе си. Може да откриете среда, която не сте очаквали, че я има. Среда, която всъщност може да бъде и от качествени хора. Защото има една много хубава връзка между това хората, които са интелигентни, нали, се грижат и за себе си по същия начин. Тоест, повечето хора, които изглеждат добре, тук не визирам бодибилдери, казвам хора, които изглеждат добре, които са фит, които се грижат за здравето си. В същото време са и много интелигентни хора. И имат много, много добри качества. Затова наистина е важно да изглеждаме добре и затова е важно да си обърнем внимание на това нещо. Колкото и да не ми се иска да го казвам, на днешно време точно така се случва в обществото. Посрещате по това как изглеждаш. Ако изглеждаш добре, ще даде шанс да се докажеш и съответно нали, да покажеш своята същина. В друг аспект, кога е важно първото впечатление, пример ще ви дам с мой онлайн коучинг и когато някой ми пише имейл. Ако някой ми напише имейл на шлякавица, примерно да използва латиници да пише на български, на мен това ми говори достатъчно красноречиво, че този човек не е сериозен и нищо няма да стане. На такъв имейл аз, например, не отговарям никога. Когато някой напише, примерно, което се случва 95% от
ситуациите. Радвам се, слава на Бога, че достигам до по-интелигентни хора, което е супер яко. И повечето пъти хората, които искат да работят с нас, пишат здрасти, нали, Вики, Мише, Вики и Мише. Дори в началото започват да гледам вашия канал, нали, видеята много ми помогнаха, бла-бла-бла. Това е супер яко, между другото. И после се започва, нали, аз съм еди кой си, имам такава цел, нали, такова ми е ежедневието. Какво ще ми струва да работя с вас? Или пък да ми дадете малко повече информация относно услугата, която предлагат. Та написано по този начин, това нещо ми говори, че човека отсреща е сериозен със своите намерения и аз с удоволствие бих започнал работа с него. И пак казвам, това са 95% от имейлите и 90% от случаите с тези хора постигаме супер резултати. Като за финал ще кажа, това как изглеждате има значение. Първия поглед, ако мога така го кажа, над вас има значение, защото той ще диктува това дали човек отсреща ще ви позволи да ви даде шанс да разкриете себе си. Така, това от мен. До следващия път.